Хамбургерите – върховното постижение на човека. Хамбургерът е изграден от ластова структура, която позволява на консуматора да го направи по свой собствен вкус. Отвореният отстрани модел осигурява ясна гледка към това какво има вътре по всяко време. И защото дизайнът е перфектно аеродинамичен, много експерти вярват, че бургерът всъщност е подарък от по-развита цивилизация, която съществува отвъд звездите. Като заключение, те са супер! Благодаря ви! Хола, амигос! За мен е невероятна чест да ви изпея една песен, посветена на най-обичаната храна в целия широк свят. Бурито, бурито, да го хапнеш сега си я просто върха. Бурито, бурито и е пълно с полезни неща. Та-та-ра-ра, та-ра-ра-ра, бурито е вкусно, а бургера не. Та-та-ра-ра, та-ра-ра-ра, бурито е вкусно, а бургера не. Шпитка, кетчуп, сиренце и в средата с кюфте. Бургер, ва-ва, бургер, ва-ва. Шпитка, кетчуп, сиренце и в средата с кюфте. Бургер, ва-ва, бургер, вау. Хей, бех песента си за буритото! Буритото е много по-вкусно! Престанете, приятели! Ау! Какво мислите вие? И двете са задоволителни, според мен. Пак не ме интересува. Ще ни трябва вкусов тест, за да вземем решение. Готвач Титан. Дели готвачи Титани са добре запознати с кухненските битки. Вижте тази концентрация. Невероятно е. Не съм виждал нищо подобно. Удивително. Можете ли да повярвате на очите си? Доста вкусно. Възхитително. Ела тук, Бече. Първо си измийте остата. И да разкараме тези буритос. Доста вкусно. Възхитително. Но кое е по-вкусно? Добре, съгласете се, че едни хора харесват една храна и други хора харесват друга. Не може! Аз обичам бургер. Изяш ме. Окото ми! Хубавото ми отенце!